публична и много отворена. И когато тази проверка приключи, предполагам, че ще приключи много бързо, ние ще преценим дали действително имаме нужда от външна подкрепа или не. Аз съм малко скептичен, че имаме нужда от външна подкрепа. Точно може да се справим изцяло с това. Мисля, че напълно може да се справим. Проблемите, които виждаме, щетите, които са нанесени, не са от такъв размер, който ние не бихме могли да се справим. Освен това има много неща, които са свързани с регулаторна дейност, с организация, с управление и така нататък. Там надали някой друг може да ни помогне. Точно тази връзка искам да ви попитам нещо, свързано с едно изказване на комисаря Синкявичус. Той каза, не може да обвиняваме промените в климата за всяко едно екстремно метеорологично събитие. Много често държавите членки закъсняват с инвестициите в превентивните мерки. Обикновено превенцията излиза доста по-евтино, отколкото справяме с щетите от бедствията. Споделяте ли този? Абсолютно го споделям и го повтарям постоянно. Аз от 3 месеца